Цар Борис III е роден на 18 януари стар стил 1894 година в град София. Негов православен кръстник е руският император Николай II. През Балканските войни 1912-1913 година и Първата световна война той участва като офицер за свръзки по фронтовете на действащата армия. В хода на бойните действия подполковник Борис Сакско-Бургоцки се отличава с безстрашие и храбро изпълнение на воинските си задължения. Сражава се на предната линия, в окопите, редом с обикновените войници. До края на военните действия през 1918 година той бива повишен до чин генерал-майор. След голямата война е провъзгласен за цар на България. В тежките следвоенни години, в смразяващите условия на действащ Ньойски договор, цар Борис III успява да стабилизира българското общество и държава. Справя се с бежанския въпрос, оземлявайки стотиците хиляди бежанци, дошли от отнетите територии. Той успява да нормализира, доколкото това е възможно, и отношенията с агресивно настроените съседни държави. В икономическо отношение, благодарение на вродената у българина работливост и инициативност, развитието на страната ни има измерение на исторически скок. Основната характеристика на българското управление под десницата на цар Борис става протекционизма. Вносните мита достигат 22%, с което държавата допринася за приоритета на българските стоки на местният пазар. Това дава силен тласък на развитието на индустрията и селското стопанство, а държавата все по-активно се намесва като стопанско организиращ фактор. Увеличава се размерът на националните капитали. Българските стоки излизат извън рамките на балканския пазар и участват в общоевропейската търговия. С прилагането на системата на мита и протекционизъм, въпреки откъсването на значителни национални територии след загубените войни, икономическият потенциал на страната нараства десетки пъти, предприятията също. Силният протекционизъм на държавата води до средногодишен ръст на икономиката с над 11%. По време на 25-годишното управление на цар Борис III, брутният вътрешен продукт нараства непрестанно и достига приблизително 25 милиарда долара, приравнени към покупателната способност на долара през 1990 година. 1939 година, едва няколко десетилетия след освобождението си и 20 години след националната катастрофа на Ньойския договор, България вече е шеста икономика в Европа и първа на Балканите. Освен добър управник, цар Борис е и пламенен български патриот. През 1934 година, при откриването на паметника на свободата на връх Шипка, той награждава и целува ръцете на последните останали живи опълченци. Със сълзи на очите, той ги нарича последните живи рицари. В историята остават и паметните му думи на героичния връх. Шипка е героичният образ на българското възраждане, защото събира в един епически устрем мъжеството и духовната сила на българският народ. Като пътя до Шипка не е от нищото дошъл. По него е българската църква на Фенер, лобното място на Левски, на Ботев, Черешовото топче. Бог обаче е предопределил голямата историческа роля на цар Борис III да бъде в разгара на Втората световна война. В този световен водовъртеж българският цар с блестяща дипломация успява да съхрани страната ни далеч от военните действия и същевременно да разшири границите на държавата. С дипломатическите умения на царя и българския политически елит е постигнато уникално съгласие едновременно от Хитлер и от Сталин за връщането на Южна Добруджа в пределите на родината. Стига се до там, че двамата лидери на тогавашните свръхсили да заставят Румъния да върне откраднатото на България през 1913 година. Благодарение на този акт на блестяща дипломация, днес Добричка и Силистренска област са в пределите на България. Цар Борис III до последния възможен момент поддържа политика на неутралитет в набиращия сила световен конфликт. Отказва да предостави военни бази на Съветския съюз по българското Черноморие, опасявайки се от съветска окупация по подобие на прибалтийските държави. В същото време устоява и на огромния германски натиск
за включване на България във войната. Американското списание Time обявява цар Борис за световна личност на месец януари 1941 година и публикува снимката му на корицата. Нещо, което до този момент, а и след това, не се е случвало за друг български държавник. През март 1941 година, под угрозата да бъде разрушена България от 500-хилядната германска армия, тракаща оръжие на север от Дунава, и дадения тридневен ултиматум, българското правителство все пак подписва с тристранния пакт, но без да се ангажира с нито едно от основните искания на германците. Цар Борис III не само запазва дипломатическите отношения с Москва, а и не изпраща нито един български войник на източния фронт и дори категорично забранява на младежите бранници да се включват като доброволци във войната против болшевишката държава. Докато съм цар, казва той, българска майка няма да върже черна забрадка заради загинал във войната син или съпруг. Въпреки че не изпълнява нито едно от основните искания на Хитлер, цар Борис III успява да постигне българския национален идеал. Чрез германците той успява да върне под българско управление изконно българските земи, отнети след Ньойския договор. Зората на свободата отново изгрява над българите в Македония, Тракия и западните покрайнини. Позорната книга на кметството в парижкото предградие Ньой е символично предадена на главнокомандващия от Първата световна война генерал Никола Жеков. Цар Борис III се превръща в цар-обединител. Всички българи го обичат, а тези в новоосвободените земи го боготворят. За въздигането на новоосвободените земи в Тракия и Македония, Княжество България отделя повече от една трета от националния си бюджет. С тези десетки милиарди се преобразяват изостаналите по чуждо управление области. Построяват се нови училища, болници, гари, пристанища, ЖП линии, градски и промишлени обекти. Отводняват се блата, прекоряват се пътища, изграждат се канали за напояване на Сярското поле. Корабостроителници в Кавала и на остров Тасос започват да произвеждат кораби за българския флот. Благоустрояват се и се електрифицират българските селища, занемарени при чуждата окупация. Цар Борис III завинаги остава в българската памет като цар Борис III обединител. При неизяснени обстоятелства, в 16 часа и 22 минути на 28 август 1943 година, българският владетел предава Богодуха. Писанието Отец Паисий, прояси от септември 1943 година, пише: България потъва в скръб. Народът губи своя обичан владетел. Безмълвие. Чува се само равната молитвена песен на свещеника. Звънът на кандилницата и стъпките на мълчаливите поклонници. Поклонническото шествие се удължава всеки час. Най-напред неговия край стигаше до Народното събрание. Сетне се проточи до военния клуб и вече се губи надолу по улиците към църквата Свети Седмочисленици. Множеството хора, чакащи реда си да се поклонят пред своя цар за последен път. Денем и нощем, от 30 август сутринта до полунощ срещу 5 септември, се нижеха човешки върволици и минаваха през Божия храм, за да хвърлят последен поглед към скъпия лик и да дадат последна почет на милия покойник. Тук бяха един до друг, един за друг, мъже, жени и деца, стари и млади, бедни и богати, знатни и прости, люде от всякакви слоеве на народа, столичани и хора от провинцията, дошли от градове и села след дълго пътуване, извършено от мнозина пеш. Чакаха търпеливо, не напущаха редиците и когато завалеше дъжд, чакаха с часове, с дни. В храма влизаха натъжени, излизаха горко разплакани. Ковчегът с тялото на цар Борис III е изнесен от храма Свети Александър Невски и е положен на уредеен лафет. Колесницата потегли необикновено погребално шествие от извънредни пратеници на чужди владетели, нарочни чуждестранни мисии, министри, дипломати, държавници, генерали, офицери и войскови части, бавно започна се движи по цар-освободител. Стотици хиляди хора се трупат по плочниците на прозорците, балконите и покривите на къщите. Щом се появи колесницата, всички падат на колене. Два реда войници от Народното събрание до гарата изпращат царя с дигнати за почет пушки.
Гвардейци ескортират конния впряг с ораден лафет, на който е поставен ковчегът на цар Борис III. Преминават бойните знамена на българската армия. Офицери от различни родове войски носят венци. По пътя до светата Рилска обител народът пада на колене. С плачове и ридания посреща и изпраща за последен път своя цар. Целият път от София до Рилския манастир е изпълнен с плачещи, коленичили хора от двете страни на преминаващия влак. Жените в цяла България покриват косите си с черни забрадки. А жители на село Осой, Дебърска околия, поставят на гроба на владетеля надпис: на своя цар, освободител Борис III от признателна Македония.